Сидин Петров, като че ли Беро изпусна победата, мнението ли е това? Изпусна, да, изпуснахме според мен първото по време, най-вече, когато имахме доста ситуация за гол, трябваше реално да водим с 2-3 гола разлика. Не успяхме. При второто по време, вече, когато станахме с численото преимущество, получихме една дуспа, която за мен първо има нарушение срещу Сашо Цветков, за да се стигне за ситуацията за гол. След това гледам картона, първият картон на Крум Стоянов, защитника се блъска в него, той дава жълт картон на Крум Стоянов. За мен е непонятни неща, казвам ви, непонятни неща, но не искам да търся причината в съдията, искам да търся първо причината в себе си и в нашия отбор, затова че ние трябваше да се затворим матча през първото време още. Защо давате такава игра на Берое през второто по време? Имахте, както казахте, инициативата през първата част, но като че второто доста по-позиционно изглеждаше отбор. Не знаете, че нашия отбор не е добре подготвен, ако трябва да бъда честен, не е добре подготвен през поотвителна природа. Знаете, че имахме втора вълна от пандемия, хора, които не са готови функционално и нормално да търсим повече позиционна игра, по-сигурна игра. Лошото е, че останем с човек по-малко. Тази ситуация. Въпреки че последните минути, когато бяхме чисто неравенство, ние пак се опитахме да променим матча и имахме така варианти ситуации за гол, но не успяхме да стигнем до завършната фаза. Казахте, че отбора не е добре до край подготвен, пък предполагам картоните и наказанията още повече объркват плановете ви с оглед и това, че от тук нататък програмата на Берое може би до края на редовния дял, преди да се раздели първенството, е много сериозно. Тежка е програмата, разбира се, трудно е. Лошото е, че се натрупаха картони и много хора няма да участват. В следващия матч мисля, че отпадат и Ангелов, и Крум Стоянов с 5 картона. Но трябва да излеземе с чест от тези матчи. Ако искаме да претенции да сме сериозен отбор, да се борим за водещи отбори, тези точно матчи трябва да покажем характер. След това равенство за първенството, може ли Берое да даде приоритет на купата и на матча с Левски? Това, че между мачове ще говори за първенството. Не, аз бих казал, че ще търсим максимум във всеки един матч. Колко ще успеем, вече бъде ще покажа.